Ние в България се взехме с задачата да направим така, че целият мениджърски лидерски състав в трите локации на компанията, в Дупница, в Троян и в София, да се запознаят с тях почти едновременно, без да го разтягаме във времето, въпреки че това е доста голяма задача на фона на това, че имаме 1700 служители. И вие ни помагате с това, което е много добре, защото това концентриране във времето ни дава възможност да създадем вълна от енергия сред нашите менеджери и лидери и те да всъщност да започнат заедно да работят и да променят организацията и да правят тази трансформация, която се очаква от нас. Избрахме подход, в който да стъпим върху разнообразието и богатството от таланти в ТЕВА. На практика ние заедно ще запознаем всички менеджери с новите лидерски принципи и това са супервайзори в производство, ръководители на лаборатории, менеджери на екипи, на търговски екипи, менеджери на някои от глобалните ни екипи в сфери като IT, вериги доставки, покупки, логистика, финанси, всички хора от всички области, всички отдели и функции, които имаме в компанията, ще бъдат заедно. Многообразие и приобщаване. Точно така. В действие. Да, точно така.